Телата напред. Високи колена. 1, 2. Високи колена. Ръката опъвам в страни. Лакът, Марио. Не. Телата трябва... Не. Телца... Не. От линк. Телцата трябва през цялото време да бъдат напред. 5, 6, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5. Пам, пам. Лак, не. Лак. Не се държим за раменете, бе, деца. Колко пъти, аз в планета колко пъти съм обяснила, къде трябва да се държите? За рамената или за плешките? Тогава защо се държите за рамената? Още веднъж. 5, 6. Телата напред не виждам. Тялото напред не виждам. 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 5, 6. Стоп.